a ghost town. Хора, аз съм Мегафайр и да видя да не снимам. Yep, снимам. Значи, сега, днеска ще играем тренинг мод. Пак можеш да отключиш разни айтъми, така че играем него. Ето това ми е любимото, на хард. И да изчакаме. Този клип ще бъде на няколко части, на два. Първата част ще бъде моят приятел Серго, т.е. днеска с мен. Ще играем Team Fortress. Ще има още една част, която аз ще играя. Така че... You are dead. In the hated. Иллюминати конформ. Ако ви харесва този клип, дайте тясните един лайк. Time's up. Серго заспа. И да, са на поредица, няма да е точно една игра всичко да стане. Ти значи поредица. За кого го казваш? Може да е поредица, не? Поредица е, те знаят. То няма как една игра да изиграе всичко да... Я да видим за колко снимам. Една минута. Не е много. Рандъм. Сега ще играе той. Препрати по бутут. Бутут. С мишката. Често с колега ми имам и хеви. Ще игра моят пич скаут. Ще е много епичен. Да, да учи да капчерваш. Виждате ли този? Той беше млад човек. Ние на бай Петю го. С 2 ставаш безсмъртен. Демек. 2 и пиеш содата. Натискаш 2 и пиеш содата. Добре. Добре. Аз не искам. Давай. А, Иначе бая демидж карва. Ох. Моето. Ама гледай постоянно колко е това, защото за 10 минути се играе. Петьо. Не там. Петьо. Иване. Иване! Окей. Няма игра това, защото е тъп. Как ти сложа? Имаш оригиналката. Да. Имам и кирката. Кирката мъвка. Така. Време е да правим мисия градинар. Майнър, бе. Какъв градинар. Градинари. Кирката не е градинарска, бе. Има това така се казва това, бе. Професия градинар. Солджера. Опа, ти нямаш това. Шит. Отворите! Беше вскарам. Виждаме инженер. Той не знае, че го... Дебне. Иван. Иване, отгоре има едно нещо. Трябва да го сручиш. Ти не виждаш. Чао. Сентрагон. Ще изиграя 2 игри и аз 2. И може би Виждаме ще... медик. Може би... Хев. Че си червени, бе! Вие губите! Ама вие губите! Губите! Една минута ви остава! Да капчервате контрол поинта. Къде литна хевито? Нашето хеви само, че не литна. Абе, това е нашето хеви, което е литна.
Еднаш. Те има две хевита. Абе. Би-бобо. Ого. Яш. Колко да имаш кара. Течкам да мене, ма не знам. Дай мисия Кирчок. Изненада отзаде с Кирчок. Какъв кръчи? Дай Мисия Кирчок. Не. Добре, да. Ох. Мисия Кирчок. Отзаде ги издебваш и... Бързо! Мара пак обратно. Аз до сега течех на една страна, аз съм на обратно. Вътре. Не, хилни са. Къде е това за хилване? Къде беше? О, Хилард. Медик. Да. Аз ще ти включа, за да се зарежда. Колко минути станаха от клипа? Натисни контрол. Не, escape, дай. Не, изчакай. Опа, не на грешната страна. Загуби. Чакай, докато си загуби. Видят. Ще те видят. 6 и 20. Ого, аз трябва съм се. Чакай, това искам. Само ще очаквам да бъдем инженер. И затова играем Spy. Let's do this! Spy. Така. Вземи да запотлад. Имам много силен патлак. Тичай. Човек вкара 20 демидж. Ето. Забърскам феншин. Така. Това беше аз как да съм го пак. Чакай, беше 16. Окей. Този пиро ма дразни. Вижте го, нищо няма в него. Това е най-силно щаче. На пирото. Но аз плай. Аз път пиро. Така. Не трябва да те видят какъв си. Пайро. Ставам да видим пиро. Лин, тровър. Рабиц на 6. Снимай да на това. Да ме бутне някакъв, нали? Да. Тук. Дай да се. Хмелят! Спай. Много си добър, бе. Чакай! Чакай. Май клипа свърши. Така. И да свършим. Така. Здрасти, медик. Не дам ли бъдете? Електросапъра. Електросапър, бабай. Като ми кажеш, че. Ау, дестронал, че е електросапър. Не е свършил. Ами... Внимавай, сега ще го изстреляш на криво. Когато задържиш много изстреляш на криво. Но тук не можеш без стена. Демек след това трябва да направим. Виждаме, че там има демоман и хеви. Свърши какво. И виждаме хевмен. Човек, никой не го е капчернал. What? This is spy. No, добре. Моля ти се погледни за клипа.
Не, чакай. Хора, сега ще приключим. Heart is a ghost town.